имената на тези хора бяха сменени. Странно е пък това, което ние останалите виждаме в тази ситуация. Моля само да се доизкажа. Да припомня ли, че... Ами, да ви кажа много дълго говорите. Ами, тогава защо ме каните? Нека да се изслушваме. Ма не, няма смисъл да ме каните, като ви кажа.